Това, що виждате, крайните времена. За угнетените денят е пълен с тъга. Когато Авело беше убиван, с Каиновци е пълен днешния ни ден. Злото ти сърце спри на време, ако не става с език го отнеми. Поне в сърцето си го намрази, щом видиш мъка и невинни сълзи. Майки, бащи и дечица умряха, сираци без чет по света останаха. Очите плакаха, сърца се сломиха, когато езиците напълно занемяха. Ако по стъпките на пророка вървиш, какво е братство ще разбереш и зачиташ. Ако един от тях пострада в беда, ти също ще усетиш болката в ума. Това е моят съвет за този, който чува, в чието сърце съвестта си лудува. Тези думи не са за жестоки цел, а за този, що братството е разбрал. Майки, бащи и дечица умряха, сираци без чет по света останаха. Очите плакаха, сърца се сломиха, когато езиците напълно занемяха. Дечица умряха, сираци без чет по света останаха. Очите плакаха, сърца се сломиха, когато езиците напълно занемяха.